Здравейте, добре дошли. След известно прекъсване продължаваме нашия цикъл от лекции, свързани с мистичното и философско тълкуване на свещения Коран. Преди известно време започнах този семинарен курс, като идеята е постепенно ние да навлезем в наистина дълбоката херменевтика на кораничния текст. Стана дума вече в тези досегашни лекции за това, че когато тълкуваме кораничния текст и въобще когато тълкуваме свещения текст, трябва да намерим, да открием тясната връзка между този текст и самия човек. Значи херменевтиката е всъщност свързана с херменевтиката на самите нас. Както се казва в ислямската духовна традиция, в един от хадисите на пророка, който познае себе си, ще познае своя Господ. Значи себепознанието означава да познае своя Господ, вътрешния път. Тоест херменевтиката или тауил, този термин, който вече въведох в нашите семинарни занятия. Тауил означава какво? Завръщане. Значи ние имаме едно първо ниво, едно външно ниво, тафсир. Имаме тауил и накрая достигаме до, така да се каже, апогея. Апогея на това завръщане, което се нарича тавхим. Значи имаме така един алгоритъм от тафсир през тауил към тавхим. Тавхим е същинското разбиране, същинското проумяване на кое? На сакралния текст, който сме самите ние. Значи кораничният текст и въобще свещеният текст, сакралният текст не е някакъв външен текст. Този текст сме самите ние. В предишните си лекции вече посочих това, което имам Али казва, че има, така да се каже, говорещ Коран, който е човека. Има мълчаливия Коран, който е Корана, който е, така да се каже, книгата, която обаче без нас остава, така да се каже, в безмълвието. От друга страна има, така да се каже, битийния Коран. Значи Коранът на цялата реалност. И фактически трябва да се намери така голямата взаимовръзка и аналогия между тази, така да се каже, книга, битийната книга, човека като книга и книгата като текст, който е пред нас. Знаем, че всъщност всяка една книга, която ние четем до толкова, доколкото разбираме. Значи всяка книга ни казва толкова, колкото ние разбираме. Значи най-прекрасната книга и най-дълбоката книга е толкова дълбока, колкото сме дълбоки ние. Ни повече, ни по-малко. Така че, когато ние дискутираме въпроса за тауил, за херменевтиката, всъщност ние дискутираме въпроса за самите себе си. Значи, както казва една максима, не човека е за храма, храма е за човек. Не човека е за, така да се каже, книгата, която е в един, така да се каже, веществен вид, а тази книга има отношение към самите нас. Тоест, ние, четейки Корана, четейки свещения текст, ние се самооглеждаме в него. И ние със себе познаваме в него. В миновението, в мига, в който го четем. Значи, за мистиците, за теософите пар екселанс, има само едно единствено преживяване. Едно единствено, така да се каже, усещане за реалността, именно стремежа да се усети и схване реалността в нейната тоталност тук и сега.
значи в мига, мигновението, в вечното сега, за което говорят такива велики теософи, мъдреци, като Платон. Той говори за вечното сега или Парменид. Това вечно сега, в което се осъществява божествения акт, божествената повеля бъди. Тази божествена повеля, която е кун. Кун, това е императив, който на арабски означава бъди. Кун. Фаякун. Бъди и то е. Значи, във всички светове Всевишния осъществява своята повеля само с едно кун. Има един единствен кун. Значи има такива големи ислямски мистици и теософи, като Мола Садра. Мола Садра Ширази, който живее през 16 век в Иран. Той е един от най-големите теософи, шиитски теософи. Той говори за това, че в цялата реалност има само един единствен кун. Един единствен акт, творчески акт, който е непрестанен, той е непрекъснат. Значи, той е отвъд време и пространство. Това е във връзка с най-голяма теза на така, завършените монотеисти, на пълните монотеисти, които казват, че има само едно единствено действие. Има само едно действие и една единствена повеля, която изхожда от единия, който е един във всички светове, без да губи своята единност. Значи, единосъщността, единството на цялата реалност като такава. От друга страна, тя е абсолютно необусловена. Значи, всеки, ако ние се причастим към себе си, ако ние се себепознаем, колкото повече се себепознаваме, толкова повече разбираме наистина тази така енигматичност на това, което сме ние. Значи тоталност, която ние сме една върховна енигма, като образ и подобие на Бога. Значи в исламската мистична традиция се цитират такива хадиси, като Всевишния Аллах сътвори Адам по неговия образ. Значи Всевишния сътвори Адам по своя образ. Адам, този небесен човек, небесният Адам, който е небесният човек, който поема целият товар, който е образа и подобието на Бога в творението, който поема всички имена. Значи Корана казва, Всевишния научи Адам на всички имена. Забележете, кораничният текст казва, Всевишния научи Адам на всички имена. Това означава да познава същините на всяко едно нещо. Аллама Аллаху Адама аласма куллаха. Значи Всевишният научи Адам, този небесен човек, на всички имена. Тук, в този така ред на разсъждения, виждаме, че има едно завръщане, един тауил към самите нас, към нашето праначало, към нашата изконна природа. Значи, нашата изконна природа на арабски, този термин, е обозначен с понятието фитра. Фитра означава изначалната чиста природа на човек. Тази изначална чиста природа на човека е неговото светлинно тяло. Това е човек от светлина. Това е човекът на любовта. Това е нашата най-дълбока, най-изконна същност. Както каза Мауляна Руми, голям персийски поет-мистик, казва, всеки останал далеч от своя корен търси времето на своето единение. Значи всеки останал далеч от своя корен търси времето на своето единение. Целият живот, всички тези перипети, през които преминаваме всъщност един лабиринт на завръщането, на вечното завръщане към любовта. Значи, херменевтиката трябва да бъде гледана като такъв един процес. Значи, това не е някаква такава дейност,
така да се каже, наукообразна дейност, а това е преживяване. Значи мистиците казват, херменевтичното преживяване е преживяването в мига, на твоя хал, на твоето състояние. Това е истинското мистично, автентично преживяване. При това преживяване на този хал, на това вечно сега, човек намира взаимовръзката между себе си и цялото. Между себе си и всички светове. Става едно особено сливане. Значи, излизане от състоянието на частичност, на фрагментарност и на постепенното възстановяване на простотата. Постепенно капката, която винаги е част от океана, постепенно тази капка все повече и повече не просто разбира, тя знае, тя се слива отново с океана. Това е един пример за взаимовръзката между всички капки в океана. Значи в тоталната единност има безброй много капки, които само илюзорно са отделени. Но всички те са едно. Значи това е голямата тема за тоталното единство на цялата реалност, на цялото съществуване. Където единия е с единия. Където единия е от единия към единия. Значи Ибн Араби, великият шейх Ибн Араби, казва в един от своите трактати, казва така: единия изпрати себе си, при себе си и чрез себе си. И се завърна от себе си, при себе си, към себе си. Значи винаги е единия. В безкрайно много форми, но той винаги е единия. Той, който е самата любов, той, който е самата светлина, той, който е самата доброта. Значи, каквото и да кажем за единия, няма да можем да обемем, така да се каже, с качества. Защото, значи, единия като такъв, за който говори Плотин, той е отвъд всяко описание. За единия, който е отвъд всяко описание, говори Имам Али. Значи Имам Али казва така: съвършеното поклонение към Бога е да отречеш всякакви качества от Него. Защото всяко качество е вече посочване, е вече ограничаване, е вече конкретизация. Значи в един така най-висше разбиране на монотеизма, на таухид. Значи терминът таухид е много ключов. Това е терминът за монотеизъм, за единобожие. При съвършените мистици, при съвършените гностици, при теософите пар екселанс, те достигат до това разбиране, че предвечната реалност е отвъд всяко описание. Отвъд всяко наименование. Както казва един хадис на пророка: ла исма ола расма. Ла исма, значи няма име, ола расма. И няма обозначаване. Ла исма ола расма. В друг хадис пък се казва, пророка казва така: око не е виждало, ухо не е чувало и не е идвало на ум онова, което Всевишния приготвил за онези, които е възлюбил. Значи в степента на тоталната любов, в степента на тоталното завръщане, в степента на тоталното изличаване, на тази фана. Значи в тази фана, това изличаване, което се превръща в бака, човека, най-дълбокото същество на човека, неговата тайна, така да се каже, отново се разтваря в предвечния любим. Това е голямата тема за единството на любещия и любимия. Значи в исламския мистичен гносис, който сигурно си в други традиции би трябвало да има така някакви
някакъв аналог, но в исламския мистичен гносис така е много ясно подчертано, че в това мистично сливане, в този унио мистико, в този мистичен съюз, това мистично сливане, се заличава илюзията за разделение между любещия и любимия, между Бога и човека. И това е тайната на любещия, тайната, която е предвечната тайна между любещия и любимия. В свои стихове великият шейх казва така: цяла вечност, преди да се разбули булото, това са стихове, си представях, че аз те споменавам и че ти благодаря. Но когато нощта се просветли, узнах, че ти си споменаването и споменаващи. Значи, мистика, когато достигне до това мистично сливане, преодолява всякаква дуалност и достига до онова същинско така разбиране, когато утрото на тоталната светлина просветне, когато мрака си отиде, утрото е символ на възкресението. Утрото е символ на светлината, която просиява, така да се каже, сияйността на цялата реалност. Тогава казва: узнах, станах знаещ, ариф, че ти си споменавания, ти си споменаването и ти си споменаващи. Това, което и преди малко казах Ибн Араби, за единия, който изпрати себе си, при себе си, чрез себе си и се завърна при себе си, от себе си към себе си. Значи от начало до край. Защо е така обаче? Защото, пак казвам, във всички светове, в този тотален монотеизъм няма друг освен него. Както казва традицията, ла фа'иля фил уджуд илля Аллах. Няма действащ в битието освен Бога. Няма друг освен него. Той е първи и последния, видимия и невидимия. Живият, вечно съществуващия. Значи това е този таухид пар екселанс. Това е този таухид, който е, така да се каже, пълната реализация във всички светове. Значи този таухид, при който човека отново намира своя статус, отново се завръща в своето праначало, като небесен Адам, като първата, като тоталната теофания на предвечното. Значи предвечното, което е абсолютно неназовимо. Има една върховна тайна. Значи една върховна тайна между така, великото неназовимо, тази тотална простота и първата граница, така да се каже. Първата граница, която символизираме с кое? Символизираме с точката. Значи първият символ на проявеност във всички светове, кой може да бъде? Значи в света на абстрактното мислене, а и на конкретното мислене, нищо друго освен точка. Значи тази тотална точка е първата граница между Deus absconditus, значи Бога, който е, така да се каже, непроявения, и Deus revelatus, проявения Бог. Божественото, което е непроявеност, и Божественото, което е проявеност. Значи в тази непрекъсната игра, това непрекъснато преминаване от, така да се каже, непроявеност към точка и от точка към непроявеност, се формират всички светове. И затова се казва, между другото, в традицията, че Алиф, буквата Алиф, която е първата буква в азбуката, тя трябва да се проектира в нещо. Тя трябва да се прояви в нещо, иначе остава абсолютно непроявена. Тази проявеност е в кое? В Ба. В буквата Ба. Буквата Ба, сигурно се досещате, е с числова стойност 2. Значи, между другото, така, навлизайки в тази проблематика, виждаме, че 1 плюс 2, обединявайки 2, дава вече числото 12. Числото 12 като число на пълнотата. Едното без 2 и двето без 1 сякаш не могат да се самоизразят. Разбирате ли? Значи Алиф без Ба и Ба без Алиф остават, така да се каже, отделени. Няма взаимовръзка. Трябва да се съединят.
От друга страна, съединяването между алиф и ба е в точката. Значи тази онтологична изначална точка. Някъде в текстовете бях чел, че от големите мистици Шабестари, който исмаилитски автор, казва така: в цялата няма нищо освен една точка, която се движи с огромна скорост. Значи с една неописуема скорост. Всички ние сме проявление на тази точка. Всички ние сме, както, нали, представете си образа на екрана, на телевизора. Нали, как се образува образа? И той се образува с движението на, нали, на някакви там електрони, или как се... По този начин се формира. С едно движение, безкрайно бързо движение. Така във всички светове има само една единствена точка, която е тайната на цялата реалност. Значи, не случайно в тази връзка, между другото, имам Али казва така, че цялото знание на Корана е в сура Фатиха. И цялото знание на сура Фатиха е в Бисмиллахир Рахманир Рахим. В името на Бога, всемилостивия, премилосърден. И цялото знание на Бисмилlah е в буквата Ба. Значи, целият Коран е вложен в тази първа ая на Корана, в Фатиха, която е сура Фатиха, майката на книгата. И значи, цялото познание е в буквата Ба. И той казва: аз съм точката под буквата Ба. Ето, забележете тук идеята за съвършения вали, съвършения приятел на Бога. Значи, имам Али е архетипа на съвършения вали. Значи, на арабски думата вали означава, освен други неща, означава приятел на Бога, близкия на Бога, приближение на Бога. Това е категорията на аулия. Аулия са приятелите на Всевишния. Аулия Аллах, така се води в исламската традиция, аулия Аллах. Тези аулия и анбия пък са пратеници, са пророците. Значи, всичкото това изхожда от нишата на валая. Валая е нишата на светостта. Валая. Или нишата на приятелството, на близостта с Бога. Така, това, което е интересно при тълкуването при тази херменевтика на Корана, тази теософско-мистична херменевтика, е наистина да намерим взаимовръзката между всичко с всичко. Значи, както казва и великият шейх Ибн Араби, ал-куллу бил-кулли марбутун. Всичкото с всичкото е свързано. Всичкото с всичкото е свързано. Значи, взаимовръзката на всичкото с всичкото, защото всичкото е всичкото. Всеки един от нас е всичкото. Ние нямаме съзнание за това все още. Ние сме заспали. Аннасо няма, хората спят. И дамато и табахо, когато умрат, се сепват. Значи, ние живеем в едно съноподобно състояние. Обаче, в акта на смъртта, в акта на мистичното умиране, ти се раждаш отново и отново. Значи, умираш и се раждаш. И това е безкрайно много пъти. За мистика, умирането и раждането е един непрестанен процес. Един непрестанен акт на умиране и възраждане. Значи, възраждането, възкресението не е някакъв конкретен момент, а то е непрестанен акт на умиране и раждане. Мистика преживява нещата тук и сега. Той се умира и се ражда, за да прогледне за всички светове. Защото всички светове от друга страна са в него. Значи времето е в нас и ние сме във времето. Значи вечността е в нас и ние сме във вечността. Това е една взаимовръзка, един преход, едно преливане. Защото, както казах, нали, човекът е съвършената теофания на Бога. Значи, небесният Адам, Адама на тоталната любов, е тази, така да се каже, този съсъд, който непрекъснато се актуализира. Има непрестанна актуализация. Няма веднъж зададено, така да се каже, на самотек. Винаги единия се себе проявява, себе теофанизира, себе познава.
Това е онзи хадис за скритото съкровище. Аз съм скрито съкровище, казва Всевишния, и желая да се себе познае. И сътворявам творението. Като темата за сътворяване е се теофанизирам. Значи, сътворяването не е някакво, така да се каже, отделяне от майстора към творението, а една неразкъсваема връзка между майстора и творението. Между твореца и творението. Това е много, много важно да се схване, защото на едно повърхностно четене, едно повърхностно разбиране на религията и на духовността се дадат нещата нагоре и надолу, на сакрално и профанно, на черно и на бяло, на високо и ниско. Свещеният Коран обаче се казва така: кажи, той Аллах е един. Той Аллах е единосъщен. Той Аллах е вечния. Цялото упование е в него. Лам ялид ва лам юлад. Не е раждал и не е раждан. Значи, нищо от него не е отделено. И от нищо той не се е отделил. Значи, тук вече идеята за това, че тоталната простота е, така да се каже, тотална простота и в нея няма граница. Няма никаква граница между, да кажем, високо и ниско, близко и далеч. Значи в реалността до такава едновременно близко и далеч са заедно. Необходимо и възможно са заедно. Черно и бяло са заедно. Добро и зло са заедно. Абсолютно всичко е заедно. И това е голямата тема за това интегриране, тази интегралност на опозициите и взаимно преливане. Надясно и наляво, нагоре и надолу. Разбирате ли? Тук това е, при това, така се каже, завръщане в тоталната простота, се заличават опозициите. Това е темата въобще и за онзи най-висш статус, до който може да достигне човека като реализация на коинциденти опозиторум. Коинциденти опозиторум, значи, така се каже, събиране на опозициите. Събиране на опозициите. Докато ние сме, така да се каже, раздробени, докато ние сме в двойственост, ние делим нещата на близо и далеч. Ние делим нещата на черно и на бяло. Има опозиции в нашето съзнание. Обаче в интегралното постигане на единството, в този абсолютен монотеизъм, в това абсолютно интегриране на единното с единното. Значи всеки един от нас е единия, без да има съзнание. Значи постепенно трябва да осъзнаем това, да се себе познаем. Това е голямата тема за теосис. Теосис, това е един гръцки термин, който прераства в хеносис. Хеносис. Хеносиса е именно онова изначално единство на единия с единия. Това, разбира се, от друга страна, както казвам, един безкраен, така да се каже, безкраен триумф на върването на единия към самия себе си. Христос виатор. Вървящия Христос. Христос на латински. Виатор. Пътуващия. Хомо виатор. Пътуващия човек. Хомо, знаем, хомо виатор. Виатор е пътник, пътуващ. Значи, ние да преживяваме, да се себепреживеем като именно този един в движение. Значи, движението, аз съм пътят, истината и живот. В християнство се казва, аз съм пътят, истината. Значи няма спиране, а има едно динамично случване и едно динамично себеосъзнаване на единия със самия себе си. Защото няма друг освен него. Единият е единият. Няма друг освен него. Всеки един от нас е този един. Това, което казвам, е в стила на големи автори, като Ибн Араби, великия шейх. В стила на Мола Садър, в стила на Сейд Хайдар Нури, чието тафсир, чието мистично тълкуване